Сега, примерно, са й казали, че мама ще я вземе. Лъжа тя. Тя ще продължи с това нещо. Трябва да й се каже. И то пак социалната. И получи един жест постоянно така. И ме е страх да ме откачи. Това е по-опасното. Ще откачи и ще напише за психиатрия. То е някакъв обект, който нищо не представлява. I come to see Stoyan, 6 or 7 times now over a period of 8 months. And when I look at him and I see he's dying as far as I'm concerned, and I look at him and no one seems to be trying to help him. Do you think I'm wrong to think that? Просто той, ако погледнеш Васка, те са все такива слаби деца. Аз с Васка, като бях на раздвижване, като я видяха, така странични хора, нали, които нямат допир с такива деца, просто се оплаши. Мале, какво е това нещо? Нали? Ние вече сме свикнали да ги гледаме, ама и Васка беше много хубава и пълничка, но и Стоян беше и въобще беше много такъв подвижен. Подвижен, нали, и звуци издаваш и... по-жив беше като че ли. Сега, тук от няколко години... Няма да си вземат буруската, няма да си вземат буруската. Ние сме... От нас каквото се иска, да го нахраниш, да го подсушиш, да го окъпиш, ние си го правим.